Айде. Сега най-лесно става, ако си с клин. Фанелката почти винаги се набира нагоре и не може да се изпълня всичките упражнения. И първо малко лягаме, сядаме, сгъваме десния в коляното и го отваряме навънка. Левия го завъртаме навътре и лягаме малко в тази позиция, за да може да се разтегнат нещата, поне малко преди да почнем да движиме ролера. На мен не ми е нужно много, всеки сам по себе си може да прецени колко. И първо лягаме на него, някъде там, където е връзката между ломбалните прешени и тораксалните прешени. И пускаме само главата, да долепят колкото може раменете. Най-вероятно убива доста в този момент. И усещаме как се разтварят и раздвижват ребрата, като вдишаме 2-3 пъти, пък ролера ни е натиснал точно там. Малко раздвижваме наляво-надясно, нещо горе-долу. Последният тораксален прешен и първият ломбален, там е ролерчето. Там натиска и това предизвиква напрежение тук и разтваря ребрата. И със свитите колене, петите са навънка. Започваме да вдишваме, да издишваме. Като се опитваме да пипнеме земята зад главата си с отворени длани, така че палците да са ни навън. И тук да издишаме. Ето го. Като го направим това, вече усещаме как са се поразтворили ребрата. Тук се е отворила коремната кухина, раздалечили са се малко псовците от двете страни. Десният е малко по-стегнат и скован, затова трябва малко да го поразтвориме, може би 1-2 пъти. Отваряме навън, винаги въртиме десния навън, т.е. сгъваното коляно отпускаме навън. В този момент ролера не натиска на Т12L1 към дясната страна и бута наляво, а пък спускаме крака и го отваряме надолу. И трябва да усетим как изхлопва тазобедрената става. И тук малко се поотваря дясното ребро и се вдига нагоре. Това е най-важното. Да вдигаме нагоре дясното ребро, да отваряме лявата ръка, дясната нагоре. Лявата да се опитва да се обърне наобратно, длънта, а дясната в другата посока. И може би това разтегна малко тук от дясната страна и вече мога да дигна ръцете, да направя 2-3 пъти вдишване, издишване, после вече мога да повдигна таза и да преместя ролера, ходя с краката надолу и използвам за баланс дланите, събрани са ми дланите и те се движат заедно с ролера по гръбнака ми. Вдигам нагоре, долепям раменете с дигнат таз, ролера ми е точно на Т1 и Т2. Пускаме таза надолу и правим нещо като лек мост. Ролера ни е на същото място. Т1, Т2. Опитваме се да достигнем най-високо нагоре с обърнати към земята длани. И вдишваме и се плъзгаме. Ето. Дланите са ни опрени, петите са ни отворени, таза се държи от седалищни и кръстните мускули. Тръгваме от Т1, Т2 горе точно на трапеца и вдишваме, издишваме, като се търкаляме и се избутваме от дланите и с краката, като няколко пъти променяме траекторията на ръцете. Може вече да направим нещо като плуващи движения. Отваряме, затваряме. През цялото време всички прешени
по гръбначния ми стълб се раздвижват, наместват. Аз усещам, където ме боли, където усещам напрежение, завъртам тежестта в тази посока. Обикновено тежестта трябва да я завъртаме винаги към дясната страна, като вдигаме и отваряме дясната ръка с завъртяна длан, а лявата отваряме. Винаги левия крак ходи навътре, плъзга се надолу, прав се прибира. Ходи навътре по вътрешната страна на стъпалото, плъзга се надолу, прибира се навън, нагоре. Прав. Стъпва, през това време десния отваря и прави кръгообразно. 2-3 пъти отварям, пускам стъпалото и правя изритващо движение. През това време ролера отдолу ми е на облициуса. Там някъде в средата на ломбалната област. Ето е позицията. Дланта е типнала горе, обърната. Главата е наляво естествено. Дланта на лявата ръка е завъртана и нея наобратно. И от тук може да направим няколко къси движения на този десния крак да се разтвори таза, защото ние търсим таза тук да се отвори и да се плъзне, да се наместят фемора и долу костите на победриците, защото цялото напрежение е усукващо и трябва чрез движение да го освободиме в правилната поза на тялото, която е обратна, да го избута и да го отвори навънка. Това представлява тази позиция. В момента ролера ми е в средата на ломбалната област. Аз съм се наклонил надясно от външната му страна. Реброто ми тук дясното се е отворило и псоса се разтваря и се тегли. Страничната бедрена фасция е разтворена и тегли. Горната част на тук на грацели се е отворена и тегли и правя кръгообразни движения. В същото време ролера ме натиска. Сега още повече разтворих дясната половина и тук долу вече слизам на L5 горе-долу. L5. Хубава извивка правиме с ломбалната зона. Створени са ми максимално петите, отворени са ми дланите нагоре, главата ми е нагоре и започвам къси раздвижване на ломбалната зона, като пак може да направя няколко цялостни движения. Чак горе до опашната зона. Вече съм малко под таза. Седнал съм на ролера. Фактически седнал съм на ролера, на опашката, малко над опашката, малко над S1. Малко отварям, винаги десния отварям повече. Дясната топка на ролера сега ми е на горе-долу централната глава на глутеуса, малко по-нагоре и правя няколко движения отгоре надолу. Опитвам се да раздвижа тази мускулна глава, да отворя още повече таза. В същото време винаги гледам на ляво. Може да преместя малко ролера от горната страна, точно на началото на гребена на тазобедрената. Пак винаги главата ми е на ляво и от тук оказвам обратно усукване на гръбначния стълб, за да може дясното да увисне, да се разтворят междуставните пространства и оттам цялата работа да се раздвижи, всички мускулни групи да хванат движението, което се изисква и да направим няколко така даже плъзгане. Ето го и сега се намести дясната тазобедрена, се смъкна надолу. Глутея се отвори и ми се отпусна S1.
първия опашен прешен. Ето мога да се пусна, да сложа ролера точно там и още малко в полумост, т.е. лопатките ми се опират. Ролера ми е точно на S1, първия опашен прешен. Разтварям, левия винаги не трябва да се отваря навън толкова много, това, което искаме да смъкнем, навътре да прибереме. Ето на S1 ми е дясната глава на ролера, леко диагонално съм застанал с отворен и левия, ако човек има проблем тук горе, го набутва навътре и плъзга по вътрешната страна. Усещам го как иска да ми се затвори и да ми се прибере. Че аз така даже мога да го завърта. От тук да си освободя пръстите в тази позиция. За левия крак е най-правилната. Завъртям навътре и от тук отваряме и глезена, и пръстите изпукваме и разтваряме, раздвижваме, прибираме цялата тазобедрена става навътре и я качваме нагоре, защото тя е изнесена и смъкната надолу. В този момент вече усетих как ми се освободи най-сетне връзката между тораксалните и ломбалните прешени. Ето, може пак да потъркаря малко, точно там. Мисля, че има още малко. Вече усещам, че ми се разтваря и гръдния кош, защото като се раздвижат отзаде всички прешени, почва гръдната кош да се повдига. Вече няма къде да отидат тия ребра, почват да избутват нагоре и трябва да им помогнем. Междуребрените мускули трябва да се раздвижат, разтворят настрани, нагоре. И в момента ролята ми е точно на L1 горе-долу, за да може малко да бута Т12 така, вътре и нагоре. И още повече да ми се съберат лопатките, разтворят раменете и тук горе да отворя гръдния кош, като нагоре вдишвам, надолу издишвам. Левия е стъпъл, завъртяна е петата навън, десния е отворен през цялото време. Хлъпнал ми е корема, мечовидният израстък е изпъкнал нагоре, той ми е ето напрегнат е леко вдясно е. И поне се разтворя вече и белия дроб още малко. И гръдният кош се разтвори и почна да ме души вече във врата, защото там мускулите още не са се раздвижили. Поради тази причина взимаме ролера, наместваме се в центъра и вече качваме ролера на областта на шийния отдел. Областта на шийния отдел е малко специфична, трябва да заеме правилна позиция. Трябва да ни е достатъчно силен кръста, корема, хубави отворени пети. И от тук центрираме, леко го завъртаме да ни от дясно наляво да се бута C7 горе-долу. Това е малко трудно, защото там е едно топче, което образувала мускулатурата на трапезиуса. И може да повъртиме малко ролера наляво надясно, да обхване хубаво този голям прешен тук, първи тораксален и да раздвижи малко мускулатурата, защото иначе не става. Леко е по диагонал, лявата глава на ролера е леко нагоре от лявата страна, а пък дясната е леко надолу и се наместваме и се набутваме, завъртаме максимално главата. И преместваме сега лявата надолу, дясната вирната, наместваме главата. Ето и се опитваме няколко пъти да завъртим позиция. Ето го, това една се намества. Ако оцелиш правилната позиция. Правилната позиция е да завъртиш съответно главата
обърши лявата ключица, да си сложиш ухото директно на земята, земята да ти прави контра е тук горе на черепа. Ето и веднага първи шиен прешлен се освободи и ако си сложи хубаво главата, натисна си надолу челюстта, нали? Дясната част на челюстта я бутаме надолу, лявата, сега нямам ролера го махнах, само седя в тази поза, защото вече съм изправил всички гръбначни, сега малко на шийния отдел. Но шийният отдел зависи изключително от челюстта, от мандибулата и дясната мандибула леко раздвижваме надолу, бутаме навътре и надолу. Правим някакво движение, лявата е бутаме назад малко и после нагоре към ухото, а тази надолу отваряме няколко пъти. Дясното ухо го дърпаме надолу, като отваряме челюстта я завъртаме максимално, я бутаме наляво и в този момент дърпаме ухото. Цялото налягане в вътрешното ухо се освобождава, избутва малко тук лимфата се насъбрава. Малко ги раздвижваме тия мускули. Ето, врата ми се намести. Наместването става, просто трябва да се завърти всичко нагоре и наляво. След като първо е обрала брадичката по ключицата. Раздвижваме малко. Ето го върта, идеален вече. Той малко има моя. Ето, първи шиен прешлен. Вече съвсем атласа си се отдели от черепа. Може малко да застанете така на глава. Тази е опрян, хълбоците са опрени на дланите и пускате главата и максимално назад. Седалищната виси. Направо на фонтанелата трябва да е човек. И раздвижва. Така. И сега вече това горе-долу е завършика на гърба до някъде. Трябва да направим моста, за да може да стегнем всичко. Наместваме. Хубаво наместваме, отваряме дланите, дигаме таза. Дигаме се на глава, слагаме ръцете. И правим малко упражнение. Така. Ето. Много да изправим и сега, понеже е много важно за гърба, да направим малко страни. Страни означава да направим малко латисимо за перката. Малко трябва да я раздвижим неизбежно, защото тя участва изключително много в формацията на всички мускули отзад на гърба. Главата е леко назад. От тук намираме точно където свършва рамената и започва гръбната мускулатура. Въртенето е навън. Ето. Това е позицията за отваряне и раздвижване на дясната страна. Левия крак навътре, десния отворен. Главата е на ляво. Ръката е отворена. Може да е долепена на ходилото. И от тук движваме, раздвижваме. Отиваме под лопатката, там ужасно боли. Дори мен ме боли.
Главата е наляво и раздвижваме. Отваряме, избутваме. Отваряме, избутваме. Ето. Накланяме наляво, отваряме, завъртаме максимално, но обратно длънта. Леко това коляно може да ни помогне. Ако искаме да натиснеме, дигаме. И ето е лопатката вече разхлабена. Ще сложа малко тук главата на едната глава на ролера. Ръката ми винаги се стреми да е отворена. Главата ми винаги се стреми да е наляво. И десният трапец малко трябва да го смачкам, защото той се много свил и трябва да се разтеле. Трябва да се разтеле, това ми е дясната ръка. На всеки дясната ръка е по... стегната по-зле. Колкото повече приближавам главата на ролера към връзката тук на ключично-рамената става и там е ужасно. Ето. Само, че трябва да се направи ъгъл. Главата да е наляво, длънта да опре. И ето го упражнението. Плъзгаме длънта, плъзгаме длънта. Мисля, че го раздвижих. Ето го, всичко хлопа. Ето го движението. Само, че трябва да съм така, но мисля, че вече е добре. И сега да направим левия. Подлагам го отдолу. От лявата страна също боли като от дясно. Ето го. И по същия начин това тук е стъпало. Завъртаме левия, да е прибран. Дигаме тук. И движим. 5 см дори не е много. Важното е да се усеща болката. Болката в момента какво означава? Тялото ми пуска сигнал, че нервната ми система, периферната, пуска сигнал в момента, защото не боли, и дава информация на мозъка, че в момента някой се опитва да промени програмата. Програмата там е стегни юмрук, защото много използвам този мускул, стегни го, скови го, импулси за стягане, а пък сега някой външен тук, някакъв ролер, някаква бабуна, се опитва да развали програмата и периферната нервна система помпа импулси към мозъка, като луда, че нещо се променя. Обаче в един момент се примерява се вече. И аз и казвам, това е за хубаво, стой, дръж се. Човек като изпрати, като си го помисли, то след около 5-6-10 секунди достига до периферната. До толкова силен сигнал, че да може тя наистина да откликне. Съответно, ако не спира от другата страна промяната, защото това е една промяна. И ето го. Вече умекна. Надявам се вижда. Вече ако го преместя малко по-нагоре, не е чак толкова зле като преди малко и вече мога да пусна главата и да направя няколко въртеливи движения, като целя. Сега искам да пипна стената с длан. И то вече се разхлопа, раздвижи. Сега мога да се го поставя странично малко. Кръка ми ще е хубаво левия да обърна, десния да е насам, главата ми да е наляво, въпреки че работя с лявата си ръка. И сега ролера ми е горе-долу на задната глава на делтоиделса. И ето, сега рамото ми се освободи. Те усещанията, че нещо се е освободило, идват с времето. Ето,
Левия разтягаме, грацели са. Качваме. Обръщаме ръката. Тук ролера вече не ми причиня никаква болка. Ето мога да се търкарям на него, защото всичко се отпусна. Не засягам никъде никой нерв и то нищо не отива нагоре да каже. Така че цялата работа зависи. При всеки е различно, аз вече съм различен. И може пак да направим леко раздвижване горе в сферата, точно на скапелите горе на върха на лопатките. Ето това продължава да ми се разпуква гръбнака и да ми се раздвижва. Мисля, че е достатъчно. И сега от тук малко да раздвижа десния квадрицепс отпред и вдигвам крака. Това мога да го дигнеш, ама няма как. По-лесно лека лице опора. Намествам го. Раздвижвам малко външната бедрена фасция. На мен ми трябва малко. Ако искам да тренирам, ще го правя повече, ама сега не ми трябва много. Като правя десния, винаги се върта наляво. Ето, раздвижи се бързо и лесно. Това обикновено в началото е много болезнено. Направо, но вече се издържа. Особено като си опрял гърба. Ето. А вътрешния, левия трябва да е леко. Ето го от вътрешната страна. Но левия направо няма нужда той. Добре. Обикновено левия може би е тук. Тук трябва да се раздвижи странично. Ето точно тук мога да се стъпи така. Да, тук е. И ето го упражнението, даже мога да се изправи човек. То да го свие и да раздвижи горе задната част на хълбка с едната с другата глава. На няколко места. Ето и то се отпусна вече. Мога да си легна дори така. И да си завъртя малко крака. Левия винаги като гледаме го въртиме навътре. Ролера си го слагам на задната външна част на хълбока. Правя малко движения, отварям. Малко по-нагоре го качвам да се раздвижи. Трябва болката ни води. Алармата болката ни води. И ето, току-що се оправи. Сега да затегнем малко. Кръста. Така. Винаги трябва да има затягане. Малко да обърнем тук. Да разтегнем малко задната мускулатура. Да разтегнем. И малко по малко се изправяме, като отваряме, разтягаме повече на ляво, дясното да се опъне, тук да се разхлаби. Хубаво. Сега всичко е наместено, раздвижено, трябва да свикне с новата позиция, с новия обем на ставата и на крайниците, и на гръбначния стълб. Ето ги упражненията. Дясната.
И горе-долу това е. Ще видим.